за мен няма шанс. Сякаш ще се пръсне нещо вътре в мен. Защо реших, че ще мога? Кога ще свърши този ден? Но има възможност поне. Всичко е в мои ръце. И ако се справя добре, ще съм на върха. Пред мен светът сам ще се разкрива. Ще докосна аз небе. Ще съм на върха. Смели мечти в мен се вливат. Имам вече аз криле. Ще съм на върха. Ще съм на върха. Няма да избягам, мога и го знам. Трябва труд да влагам, много сили аз ще дам. Лесно се започва, трудно е напред, но всичко става точно, щом промяната е в теб. Има възможност поне, всичко е в мои